Здравейте на всички, аз съм Куберовия воин и съвсем кратко включване искам да направя, защото попаднах на находка номер 2 от аукционите. Това лека по лека започва ми се превръща в хоби, но смятам, че е по-добре да си харча парите за такива неща, отколкото за дискотеки, цигари, не дай си Боже, наркотици и така нататък глупости. Така че за пореден път инвестирах за една наистина безценна находка за българската история, именно как цяло Скопие приветства сърдечно и възторжено царя. Всички тези лица ще ги снимам едно по едно, за да видят македонистите в Скопие, които ни наричат татари фашисти, как самите те, всъщност техните дядовци, са посрещнали не кой да е цар Борис. Ето тук може да се виждат, да се видят усмивките, може да се видят българските военни шапки, жени и деца. Няма как просто да посрещат по този начин окупатори, така че това ще го прибавиме към безспорните доказателства срещу македонистите, че цар Борис и ние българите сме окупатори. На добра цена взех това доказателство и пак казвам, предпочитам да давам парите си, за да съхранявам българска история, отколкото за някакви младежки глупости. От другата страница на този вестник става дума за самоубийството на Югославия. Така като гледам вестника, понеже няма дата, става дума за 1942 година, когато цар Борис е наистина сърдечно и възторжено посрещнат в Скопие. Това ще опитам да го дигитализирам, но ще ми трябва някакъв по-голям скенер, но ще се справим и ще го публикуваме, за да си знаят македоноидите кой е цар Борис и по какъв начин беше посрещнат той в Скопие. Поздрави на всички! Смърт на македонизма! Продължаваме усилена работа за България. Поздрави на всички!